сутринта днес е черешва задушница, разбрах сутринта, затова ще направя сиренки по рецепта на пенерли от едно време. Тук имам една кафяна чаша с мая, която разбих с една кафяна чаша вода, брашно, една чайна лъжичка захар и половин сол. Маята ми е в тасало. Слагам 2 яйца. Не искам да правя много чисто, въпреки че пак ще стане достатъчно. Много 2 яйца. Тук имам една кафяна или ето такава чаша мляко. Прясно мляко с 2 супени лъжици олио. Слагам ги също вътре. Теглим си брашното, колко е? 425 грама. Изсипам го него вътре. И го слагам в машината да се разбърка. Щото е готово, само го разбърках и добавих една кафяна лъжичка сол. Сега ще го изсипя върху масата и ще разточа. Разделям тестото на 2 части. Всяка част ще я разделя на 3. Омесвам си топките. Тези 3 топки. Предполагам, че ще ми стигнат за една тава. Така че това, ето тестото е мекичко. Съвсем меко, като чудно е, че пак почти не лепни и почти лепни. Ето го. Оставям си го на една страна тази топка. Ето тук, слагам малко брашно. Тук ми е подготвена извара с магданоз. Се смесих. И сега ще разточа всяка топка. Малко. Не много. Виждате, че като постои малко, тестото се отпуска и даже не е нужно с точилка, може с ръка съвсем хубавичко се разтила. Така. Разточвам трите кори заедно. Разпределих се сиренето, изварата с магданоза на единия край. Ще завия. Завивам. Краята ми е подмазана с олио. Ето завивам си на хубаво руло. И сега отрязвам. Всяка част ще разделям още на тази ще бъде така.
след това изпъвам допълнително още. Завивам съвсем малко и след това се правя ето такива колелца. И подреждам в тавата. Че това ще стават много големи, тъй като ги правя за раздаване на повече хора. Ето така ще ги направя на по-маничка рълца. За следващите съм се приготвила от снощика има, с която исках да пържа кифтета, но сега ще се използвам за ето тези банички. А за кифтета ще си купя друга кайма. Или ще направя просто по-малко. Разпределям каймата, за да не стане като едно кифтя по средата само, да има навсякъде. Опитах се да си намажа малко ръцете с олио, за да може по-добре да се плъзгат. Иначе ако са сухи, залепват на чистото. Залепват, но не се разпъва на чистото достатъчно добре. Пък аз искам и да го разпъна още малко. Много хубаво се отпуснало. Така. И пак по същия начин, тъй като това се е отпуснало вече много добре. Просто разпъвам по-малко. Първата тава е готова вече с изпечените. Точно 20 минути
се пекоха на 200 градуса. В началото бяха 180, после ги превключих на 200. Това са ми соленките, които преди това изпекох. Ето как изглеждат. Станаха наистина много сполучливи с извара и кашкавал. А това са две втората това, които ще се слагат за печене. Не ги оставям да втасят. Само си поставят така около 20 минути и след това ги пика. Така, ето това са вече в готов вариант. Първите и вторите са малко така по-кафевички, защото човек като говори по месенджера, така времето минава по-бързо. Но тук отгоре сложих чубрица за аромат. Ето ги соленките. Другите и всъщност ето това направих за няколко часа. Който има желание да получи рецептата за соленките, може да каже, да оставя в коментарите. Ще му напиша. А ето това са баничките с кайма и сирени, които направих днес. Да ви е сладко. До скоро!